Здравейте, приятели! Това е аудио формата Наш дом, книгата на Шико Шавиер, която започваме да записваме преди няколко месеца и неосетно стигнахме до глава 49, почти края на книгата, която се нарича Завръщане от дома и ще ни разкаже за така мечтаното от доктор Андре пътуване обратно до повърхността на земята, за да посети своето семейство. Подобно на дете, което е направлявано от стъпките на благодетелите си, аз пристигнах в моя град с неописуемото усещане на пътника, който се завръща в родното място след дълго отсъствие. Да, пейзажът не беше се променил много. Старите дървета в квартала все още бяха там. Морето, същото небе, същия този чуден аромат. Опиянен от радост, аз вече не забелязвах тревожното и загрижено изражение на госпожа Лаура и се сбогувах с малката каравана, която щеше да продължи напред. Клоренсиу ме прегърна и каза, Имате една седмица на ваше разположение. Ще идвам всеки ден да ви наглеждам, тъй като трябва да се погрижа за някои проблеми, свързани с прераждането на нашата сестра. Ако искате да отидете в наш дом, може да го направите в моята компания. Приятно изкарване, Андре! Последно с богом на отдадената майка на Лизиас и се озовах сам, дълбоко вдишвайки въздуха от един други времена. Не губих време да разглеждам в детайли, а бързо си проправих път през няколко улици по пътя към дома. Сърцето ми препускаше бързо, докато се приближавах към голямата порта. Както и в миналото, вятъра тихо шумолеше в дърветата на малкия парк. Цъфнали азали и рози поздравяваха пролетната светлина. Пред верандата грациозно се издигаше палмовото дърво, което Зелия и аз бяхме засадили на първата годишнина от сватбата ни. Опиянен от щастие, аз продължих навътре, и все пак забелязах огромни разлики. Къде беше старата мебелировка от палисандрово дърво, а голямата картина, на която са съпругата ми и децата, бяхме формирали такава прелесна групичка. Нещо започне силно да ме тревожи. Какво беше станало? Започнах да усещам замайване от емоцията. Отидох в дневната стая, където видях най-малката си дъщеря, сега вече една млада дама на години за женене. Почти в същия момент видях Зелия да излиза от спалнята ни, придружавайки един джентълмен, който на пръв поглед изглеждаше като лекар. Извиках силно от радост, но думите ми сякаш отекнаха в дома ми, незабелязани от стоящите наблизо хора. Изведнъж разбрах ситуацията и разочарован млъкнах. Пригърнах своята партньорка с цялата обич на огромния ми копнеж, който бях задържал толкова дълго, но тя изглеждаше абсолютно нечувствителна към моите мили жестове. На вид изключително разтревожена, тя попита господина нещо, което не може да уловя веднага. Той сниши гласа си и отговори уважително. Утре ще мога да направя една сигурна диагноза, защото пневмонията му е със сериозни осложнения, поради високото му кръвно налягане. Доктор Ернесто се нуждае от максимална грижа и абсолютна почивка. Кой беше този доктор Ернесто? Бях изгубен в едно море от въпроси, като не чул жена си да се моли с тревога. О, докторе, за Бога, спасете го, умолявам ви, не мога да понеса за втори път вдовица. Зелия плачеше и извиваше ръце, показвайки огромна мъка. Гръм да ме беше ударил нямаше да е с по-голяма сила. Един друг мъж беше превзел моя дом. Съпругата ми ме беше забравила. Къщата вече не принадлежеше на мен. Струваше ли си да чакам толкова дълго, за да пожена такива разочарования? Изтичах в стаята си, само за да открие, че просторната ниша имаше различна мебелировка. На леглото лежеше мъж на зряла възраст, очевидно в деликатно здравословно състояние. Край него се приближаваха и си тръгваха три тъмни фигури, които показваха интерес да влушават страданията му. Веднага усетих желание да намразя на трапника с цялата си сила, но аз вече не бях същия човек от преди. Господ ме беше призовал към ученията за любовта, братството и прошката. Открих, че пациентът е заобиколен от по ниши същества, посветени на злото. И все пак аз бях неспособен да му помогна веднага. Седнах, объркан и разочарован, гледайки как зелия влиза и излиза от стаята няколко пъти, като погали пациента с любящата нежност, която беше за мен в едни и други времена. След няколко часа горчиви наблюдения и медитация, аз се върнах в трапезарията потресен, където намерих да разговарят двете ми дъщери. Последваха нови изненади. По-голямата се беше омъжила и държеше малкия си син в скута си. А моят син, къде ли би могъл да бъде? След като даде необходимите инструкции на една стара медицинска сестра, Зелия, вече по-спокойна, дойде да поговори с своите дъщери. Дойдох да те видя днес, майко, каза най-голямата дъщеря, не само за да се осведомя за доктор Ернесто, но и защото днес една особена носталгия по баща ми измъчва сърцето ми. От ранна възраст, не знае защо, толкова много мисля за него. Това е нещо, което не мога да определя. Тя не можа да довърши и очите й се изпълниха с сълзи. За моя голяма изненада Зелия властно отговори на дъщеряни. Стига толкова, точно това ли имаме нужда сега? Както съм отчаяна да толерирам и твоите тревоги. Каква е тази старомодна сантименталност, дете мое? Вече строго ти забраних всяко споменаване на баща ти в тази къща. Не знаеш ли, че това не се харесва на Ернесто? Продадо всичко, което ни напомняше за мъртвото минало. Дори стените бяха предекорирани. Не можеш ли да ми помогнеш в моите усилия? Откакто бедната ми сестра започна да се интересува от този проклет спиритизъм, добави по-младото момиче, тя си пълни главата с глупости. Къде си виждала подобна глупост? Тази история за завръщането на мъртвите върхът на абсурдите. По-голямата ми дъщеря, Макар че продължи да плаче, проговори с трудност. Аз не изразявам религиозни убеждения. Престъпление ли е да ми липсва баща ми? Нямате ли любов в сърцата си? Нямате ли чувства? Ако татко беше с нас, майко, единственият ти син нямаше да върши такива лудости. Е, добре, отвърна раздразнена и отекчена Зелия. Всеки един има частта, която Бог му е определил. Не забравяй, че Андрея е мъртъв. И не идва и при мен да хленчеш и да оплакваш за непоправимото минало. Приближих се до плачещата си дъщеря и изсуших сълзите, прошепвайки думи на отеха и насърчение, които тя не възприемаше слухово, а субективно, под формата на отешителни мисли. И в крайна сметка се изправих пред една доста необикновена ситуация – най-накрая разбрах, защо приятелите ми толкова дълго забавиха за връщането ми до земния дом. Тъга и разочарования последваха едно след друго. Тогава, сякаш домът ми се стори, една собственост, преобразена от кръци и разрушена от ненаситни черви. Нито вещите, нито позициите, нито обичта, нищо не беше останало. Само една дъщеря там беше пазител на моята стара и искрена обич. Дори дългите години на страдания в първите дни от гроба, не ми бяха донесли толкова горчиви сълзи. Нощта дойде и отмина и се завърна денят. А аз се намирах в същото объркано състояние, в което чувах идеи и изненадващи нагласи, които никога не бих могъл да заподозря. Вечерта Кларенсио намина да ме види, предлагайки сърдечно своите приятелски и прями думи. Осъзнавайки унинието ми, той каза приветливо. Разбирам болките ви. Но се радвам на прекрасната възможност за това свидетелство на вярата. Нямам нови инструкции, тъй като всеки съвет към вас сега би бил неподходящ. Единствено, скъпи приятелю, не мога да забравя, че препоръката на Исус да обичаме Бог над всички неща и ближния си, както себе си, винаги, когато я следваме, довежда истински чудеса на щастие и разбиране по нашите пътеки. Благодарих му развълнуван и помолих да не ме оставя без неговата необходима подкрепа. Кваренсио се усмихна и си тръгна. Тогава, изправен пред реалността, напълно сам в този част на свидетелство, аз започнах да разглеждам обхвата на евангелската препоръка и вече размишлявах по-спокойно. В крайна сметка, защото заклемявам действията на Зелия, какво щеше да стане, ако аз бях довецът на земята? Щях ли да понеса продължителната самота? Нямаше ли да намеря хиляди извинения, за да оправдая втори брак? А бедния, болен човек, как и защо да го мразя? Не беше ли и той също, мой брат в дома на нашия отец? Нямаше ли нашия дом да е в още по-лошо положение, ако Зеля не беше приела този съюз на привързаност? Това, от което се нуждаех, беше да се боря срещу безмилостния си егоизъм. Исус ме беше довел до нови източници на просветление. Аз повече не можех да действам като един човек от земята. Моето семейство вече не беше единствено една съпруга и три деца, но беше съставен от стотици болни хора в залите на поправителното и сега се разширяваше до цялата вселенска общност. Погълнат от нови мисли, усетих, че поток на истинска любов започва да тече от благотворните рани, които реалността беше нанесла на сърцето ми.